Концепцията, за която нанизва много свои примери, която смятам, че може да ви бъде така като някаква книжка, пътеводна, това е за интерпретативната дислексия. Това, което запоменах за дислексията на Айнщайн и Петър I, е излекувана, за жалост, в академичните среди има дислексия, която не подлежи на лекуване, защото не са клели в разни догми, в представи, които, представете си, са през, така да се каже, хилядолетията понякога останали като догми. И възприели ги веднъж на студентската скамейка, при изпитите, в обсъждания, в дискусии, в разни други такива клетвени, така да се каже, деклариращи се догми и представи. И край. Мигът е спрял и прекрасен. Те са станали с, както казвам, академични тоги, професорски звания, всичко, и продължават да си твърдят, така да го кажем, веднъж наученото, веднъж застиналото. И става дислексия. Четат, пишат студии, изследвания и не разбират. Едно от знаменитите за мен показалци на това изкривяване е когато, представете си, в учебник го прочетох, не знам вие геометрия дали е попаднало, дали продължават тия принципи, ги пренаписват в учебниците, мине, не мине, за нови хонорари и тираж, старите ги бракуват. Но така или иначе, понеже имам 3 деца, от някои от децата и 2 учета, попадна ми, че лицето на фигура, успоредник, в древен Египет се изчислявало неправилно. Предвиждали произведение, умножаване на основа по прилежаща страна, т.е. 2 прилежащи страни в тия успоредници. Което не е вярно. Трябва да се умножи по височината. И тогава квадратурата ще бъде вярна. Обаче, те видите ли, жреците там, не знаели хората и така прокарали тази формула. Ние обаче, казва в учебника, знаем и ето тук е квадратче да се преместим, тук липсва, слагаме го тук и става правъгъл, а при правъгълното успоредничество, квадрата като частна, е вярна формата основа. Прилежащи, двете прилежащи, ама тази прилежаща е вертикална. И става лицето правилно. И така внушават ни, ето и пример за дислексия, че те се заблуждавали. А аз казвам, че те са заблуждавали, което е коренна разлика. И така, защо казвам аз, че те заблуждават? Ами чакайте, по-голями геометри от египтяните и до сега не могат да се посочат. Никой не е могъл да построи, дори в малък модел японците се захванали, като сега ще направим едно копие на пропорционално на пирамида. Почнали ушки мръчно, нищо не са могли. Извикали машини, пак не са могли. Японци, съвременно, як. А египтяните могли. Иригации, напояване там, храмове, не могли. Геометрии, каквито няма. И те да не знаят лицето на успоредника. Заблуждават. Защо? Дайте да мислим нататък. Няма ли някаква корист? Казва се втора производна. Това непременно трябва да го кажа. Това откритие на друг български учен, Сава Петров, като в съветско списание тогава, въпроси на философията го прочетох, той казва мисленето с втора производна като метод за минаване на друго равнище на познание, по-високо. Втората производна. И ето един негов пример, който съм запомнил и мисля, че е много релевен и ще бъде достъпен и за вас. Той казва така, движението на едно тяло се характеризира с скоростта на неговото преместване. По-голяма скорост, по-бързо.
време, той е в първа производна, път за единица време, В върху Т. Ясно. Обаче, казвате, много по-важно е. Ускорението. Втората производна Т на квадрат, защото отчита промяната на скоростта и заедно с вектора се оказват решаващо за даденото движение. Втора производна. И когато вектор е по надолнище и към пропаста, благодаря за голямата скорост. Ако е по нагорнище и се ускорява от 0 до 100 за 5 секунди, да, това е подхожда за мен като мощен тенисист от града там, където е Монте Карло, къде са техните имения. Но то от един матч и състезание от наградния фонд си има колкото за 2 Ферарите, защото да си купи Ферари с мощно ускорение. Ускорението, втората производна. Времето на квадрат. Втората производна в случая с нашите тук геометрии. Ще кажем, че е техната корист да може. След развиването на Нил, това е плодородната почва в Египет. Благодарение на това се раждат големи реколти, да процъфтява цивилизацията, може да се хранят тия строители, геометри за това число, които ще са учените, нали? Но няма граници, няма синори, там всичко се залива, няма следи от какво е било преди и трябва да ти се раздаде и да ти запише в книга. Папирус. Че дадохме на този толкова квадратни сажена или там лакти или какво ще бъде крачки. Нива за този сезон. Нека да съди, а като пожене да бъде любезен, 1/10 ли ще бъде колко да ги даде на храма. И разбира се, умисъла в случая е да ти надпишат площа. Как ще стане, че си изчисление на какво? На прилежащите страни в успоредник. Втората производна е тази корист, този умисъл. И тогава си обясняваме заблуждаването. Защото иначе сме на тема, заблудил се, заблуждение. По същия начин, аз надичам още по-отдавна в ръкописното наследство или там писмеността, така да го кажем, на иероглификата на китайската писменост. И откривам, че там има развитие на иероглифа за слънце. Отначало това е било пиктограма, всъщност, рисунка, както сега виждаме в компютърите, тия всичките и емотиконите, разбира се, но и командите, къде, кое, тук е затворен микрофона, на че го включиш, така нататък, личи и няма нужда да знаеш език или това, но то от картинката става ясно. И така, отначало се е било за слънцето пиктограма, кръгче с лъчи, край, не се коментира, слънце. След това, исторически се развива това. Кръгче с 4 чертички, добре, хайде, не се икономия. Няма да пишеш и тия чертички, а с 4 чертички. След което нова преместване, кръгче с точка. Така, между прочим, в града на Слънцето Томазо Кампанела, като пише своя трактат, замества властителя на града на Слънцето, владетеля, с пиктограмата кръгче с точка. Мисля, че някакъв естраден певец беше си за себе си записал така, да не си цитира всеки път кръгче с точка. И така, нова картинка. Няма ги лъчите, майде поне го има кръгчето и точката. В момента иероглифа за слънце е квадрат с точка. Господи Боже мой! Но това не вече нищо общо с светилото небесното. Като картинка. Можеш да го знаеш, да го разчетеш, ако си специално обучен, ако си от кастата на мандарините и на това. И тогава квадратчето с точка, значи слънце. Иероглиф. Тайна. Защо? За да не знаем много всичко, а да знаем много малко.
И да сме елита, и да сме вечната поднебесна и така нататък. Ето ви пример в древността. Дълбоката китайска древност. По-нататък Египет го споменаха по този начин, коварен. Те са знали на крива повърхност лицето. Няма начин, когато жрец отпуска злато да се покрие някаква маска или там саркофаг с това. Той казва, чакай сега, ти имаш тук толкова площ, под тая дебелина ще даде толкова злато. Толкова ти дам и да бъдеш любезен. Ще ти стигне и няма да ти остане, което е моята цел, за да ти платя, което е. И Архимед е щастлива короната. Как? Защото там няма този проблем, като с размеряването на площта за обработка. И данъка за това, което сме ти го отпуснали, приятелю, давай. С други думи, втората производна на умисъла и користта. Но, я да видим какво става при друг комиризиран мислител. Тук всъщност нямаме персонални, които, но само примери да ви дадох на практиките. А имаме комиризиран мислител от античността Аристотел. Как бе? Аристотел, велика работа, трактати написал много и как. А в сферата на театъра, тук Мартин се съгласи, има понятието катарзис, очистване. Това е цел на трагедията и всички пишат и следват, чудят се какво е имал предвид, кой се очиства от страх и състрадание и той е катарзис, Боже мой, каква загадъчна категория, той набързо го е споменал, кой се очиства, публиката ли, която гледа тия герои с техните страдания, драми и прочее, самите герои ли проумяват нещо и се очистват от страх и състрадание, някакъв фокус и всички недоумяват. Стига се до там, че има две капитулации кошмарни от български познавачи. Единият е Исак Паси, другия Бог на Богданов. Единият казва, има стотици теории и по-добре вика да не измисляме нова, а да си изберем една от съществуващите. Ама Господи, по какъв критерий ще избираме? От съществуващите какво? Жреби или ще хвърляме? Това да, това не. По-симпатично ли? От французи написано, че ни е по-радостно или от англичани. Как така? А пък Бог каза, изписани са, пък ще казва същото, но с нови думи, 1000 страници и нека да не прибавяме ново. Орлин Стефанов, вашия покорен лектор, тук е приятел, слуга на познанието, казва нова теория. Ама стотици били, ама 1000 страници. Добре, ето моите още 20 страници. Но дали не са приноси, така се казва, принос в науката? Тогава има смисъл. Един много известен писател, Корней Чуковски, руски, той е детски известен, но изследовател, който е самоук, отива в Англия и не може да разбере какво му говорят. Защото той се е учил от самоучител някакъв, в който фонетичните, по фонетика първите такова е нямало и не знае какво и направо думичките учи и хем знае английски, отива. До така степен човека е, така да се каже, самородък. Та той е бил много голям мислител, писател. Оксфорд после го награждават, наистина световно признание на Корней Чуковски. Имал като детски писател, известен най-лечен. И той в едно филм ще гледах, вика, можеше да пише само изобретявайки. Открил е нещо, досетил се в повече и го излага на хартия, представя го на публиката и прочее, защото не е докато така. Намерил го някъде, го прочел, преписал и сега създадох малко страници, явявам се на дисертация и прочие. Бъди любезен да измислиш и тогава заповядай. Да изобретиш. Това е малка скоба. Защото аз изобретявам, че катарзисът е, по втората производна, коварна категория. Той иска да се очистим от страх за собствения ни живот и от състрадание към онези, които ни е наредено да промушим в боя, да го поробим, да го отведем, да го разпънем на кръст, ако трябва. Няма страх за тебе, няма състрадание за тебе. Те са варвари, бе, какво искате състрадание към някакви тук? Ма ходи на два крака, ма са нищо разговарвани.
най-големият завоевател Александър Македонски е възпитаник на Аристотел. И той иска със своята теория да намери начин за очистване от страх и състрадание. Коварна, така да се каже, стратегия. Да спрем да се страхуваме и да не състрадаваме. А ролята на изкуството, на литературата е обратна. Да бъдем богобоязливи, да се страхуваме да нарушим повелите на нравите, на морала, на истината, на човещината. И разбира се, тази човещина да ни води към състрадание. Или както казва великият Александър Сергиевич, я милост к падшим призывала. Да, победени, смачкани, но да бъдем милостиви към тях, състрадателни. Това е мисията на големия творец. Милост к падшим. Милост към победените. Ти така. Не, всички сме хора. Ето ви една подмяна, която веднага ме кара да не стоя с ръце по кантовете на господин Аристотел. И когато разглеждаме неговата теория за движението, ето сега да се върнем към точни науки, за да можем да проумеем логиката на тази втора производна. Пак за движението. Той казва, че се движи само движимото. Ето аз се движа сега това пакетче с моите кърпички за изпотяване, за мост, за каквото трябва. Санитарни кърпи. Аз ги движи, те се движат. Спирам да спирам. Движи само движимото. Казва Аристотел. И тази догма, приятели мои, задържа в 2000 години. Защото идва Галилео Галилей и казва, чакайте ме, я да направим тук един опит и фиксира една наклонена плоскост. Предлага в някаква зала нещо, или там помещение дълго, и пуска от едно и също място на тази наклонена плоскост една и съща топка там, сферичка, нещо, съчмане, каквото искате. Кълвако изгледа набутано напред да кръга. Обаче тук ме опуска, върви много далече, когато пресрещащата повърхност е равна, почва да го вдига по-малко, спря до тук, после до тук, а тук съвсем не можа да продължи. Следователно, казва той. За да се движи нещо, трябва да не среща препятствия, когато веднъж получи това. И в идеалния случай, това вече и Нютон като развива, може да лети безкрайно, както е в космоса. Ако не му действа други сили. Няма, в космоса нищо не му действа. Стига да не му действат други сили. Следователно, нашата вече цел става като модел. То е невъзможно в реалния живот. Космоса там ли пътува Voyager с песента на Валя Балканска, излезе Делю Войвода и прочи хайдути. То ще се движи безкрайно. Но пак идеята, ако някой го хване и спре движението и извади тая плоча платинена с записа на Валя, да го чуе. Нали, че се движи. Това е вече, нали, така, със всеки случай, като мил жест към и те ще го намерите някога. Някой. А в реалния живот, този модел е важно да се съвпадат, да се отчитат, да няма препятствия. Тоест, аз не искам никой да ме движи, уважаеми приятели, искам никой да не ми пречи, доколкото това е възможно. Аз там има как да намеря мотиви за своето движение и развитие. Така че има коренна разлика между това дали се движи движимото или се движи неспъваното. Ами аз, ако имам тунел, както се кане толкова време да прокопаят между двете точки там, Севриево или какво и Казанлък, тунел, ами аз с велосипед ще превари, ще отида по-бързо, отколкото мощен танк по релефите на планината. Защото няма препятствия.
Има мостове, има тунел и типа ще преваря със собствените си. Тоест, не е задачата да усилваме непременно двигателите, да доливаме бензини, да такова, а да няма препятствия. Китайци са големи царе, се потресават какви мостове правят, тунели, линии, с цел да няма препятствия. И да има лесно движение, икономично, ефективно движение. Обаче голямата фокус какъв е, че тук е втората производна се задейства отново за тази дислексия. Ами Галилео, когато открива това нещо и го публикува, обнародва, обсъжда, не настоява за приоритет. Не казва, аз го измислих. Ами чакайте, главната цел и гъдел, така да се каже, на учените, на хората на науката е да кажат, че имат някакъв приоритет, че нещо са открили те и да го подпишат със своите. Спиноза с не знам още кой беше в огромен спор, кой е открил интегралното смятане. Там двама учени се озаряват един от друг и кой първи го публикува, кой не го е заимствал на него. Спор за приоритет, естествено. Архимедовия комплекс, който аз смятам, че съм подвержен на този евристичен комплекс, да кажеш еврика на своето откритие. И това еврика да бъде твое. Естествен гъдъл. Открил се. Просветил. А Галилео се отказва от този приоритет. Бил го прочел в някакъв трактат. Трактат, който не е научен и до сега, никой не го е намерил и аз съм убеден, че няма да го намери, защото не съществува, защото Галилео го е измислил, за да прикрие своята бунтарска идея спрямо Аристотел. Аристотел е канонична фигура. И макар да е езичник, се забележете тук, преди християнството, 3-4 века те го канонизират, защото пък е много удобен и подходящ за средновековната схоластика. Неговите логики, работи, така да се каже, риторики са добре дошли. Трябва той да е чист като представители, ние да му козируваме и всичко да е ура. А едва тук изведнъж Галилео и казва, не е ура, да бъде любезен. Айде, Светата инквизиция, защото тя е светата, представете си, и е инквизиция, ще ти скрои шапката. Джордано Милия какво? Изгаря накладата за революционни идеи. Ами аз се петам Коперник, той пък като издава труда си за движението на небесните тела, малко преди смъртта си успява да го издаде, но не го подписва. Издава го анонимно. Не претендира за авторитет. Нарушава се центричната идея, че Земята е център на Вселената, всичко и това. И е под заплаха. И умен поляк е поляк. Това, ще го изчислят и край. И той го издава анонимно. Същата логика. Сега аз обаче искам да ви докажа, както в случая нашите размишления с разпределението на отбросната почва след разливането на Нил, че тук всъщност имаме заблуждаване от страна на Аристотел. Защото той казва следното. Наблюдава неизбежно, живота го опровергава. Летящата стрела лети, отдавна никой не я буда. Копие, диск. Къде камък хвърляш и той лети. Какво става с закатата теория? Ами, той измисля понятие. Казва го там име антиперистазис, в която въздушните прилепнали частици продължават бутането на даденото тяло посредством вихрите.
Ето, ура, спасихме, движи се само движимото. С каква цел той прави тази фалшификация? Заблуждаване. Тоест той не се заблуждава. Ами с цел нас, обикновените хора, да ни каже, хей, ти къде си тръгнал? Някой да ти е казал? Я виж, дори телата се движат само докато някой ги бута. И като ги спре, спие. Тоест, проекция към социума, към хората. И има този закон. И край. Движи само движимото. Само и само да спаси, както казваме, хромата си теория. Да й даде тези патерици. И такива случаи, драги приятели, са много и много, и аз съм убеден, че ако човек се залови и повярвате на тия мои подканения или, как да кажа, този начин да се осмислят нещата по същество, има шанс да изпитате радостта на много други ваши си вече открития. И в сферата на компютрите, и както той е наш българин, 27-8 годишен, между прочим, открил за атома с корекция към Айнщайн. Има много интересни случаи, когато един Ландау академик, бъдещ 27 годишен, прави бележка на Айнщайн. Ето тук големи учен какво означава. Той някаква лекция изнася и там присъства на последния ден ред с тежък немски се опитва и каже, професоре, имате грешка, това не проистича от предишното, еди какво си? Всички да страхват. Абе ти на Айнщайн ли бе? Така да се каже. Как си позволяваш? Кое? Как си позволяваш? Къде смееш ли? Това светило, там ще ме покани. Сега вие някой, ако ми възради, той обаче се замисля самия Айнщайн. Поглежда формулите и казва. Аз ви моля, уважаеми колеги учени, там всички се събрали в това университет, да забравите това, което току-що ви говорих. Велико, нали? Този Ландау става просто огромен. Учен в Русия, в Съветска Русия, там, по ядрени войни, но още тогава е имал смелостта да се обади на господин Айнщайн, да му направи реалната бележка. И онзи, който е най-верно уникално, да му свали шапка. Върха. Такива примери окриляват човека, че не всичко е догма, че не всичко е шмачкам, как смеш, а има необорими истини и тези истини са силни и, така да се каже, категорични, сами по себе си. Няма нужда от власт, от ударен по масата, от академични степени. Достатъчно да го каже, ето младото момче, нашето българче там, вашия вече солиден във възрастта си, но с свеж дух, лектор, млад дух, и да постави въпроса на Аристотел. Ами я да видим, не го ли прехвалва един друг гуру, когото толкова силно ни възхваляват, наричан Умберто Еко. Представете си, италианец, голям писател, името на розата, написал и в голям филм, хубав направен, между прочим, с страхотни актьори. Името на розата. И там всички търсят и гледат да разберат трактат за комичното, защото той загатва трактата си за трагедията, че се кани да напише за коменчето и всички търсят, както за трактата на дето се Галилео посетил, и не намират. И това обаче, като прелистват някакви там манускрипти, скрито в тази библиотека Средновековния замък, т.е. манастир, те му отровени страници, да не би да се научи и умират, понеже прелиствайки тази отрова и уморява. И идва един детектив и открива цялата тази работа, играеше страхотен актьор. Сега ми изкочи от глада. Много... играеше Джеймс Бонд. Шон Конери. Шон Конери, мерси Мартин. Шон Конери, много авторитетно. Мастер, така му казва. И един мат при него.
послушник и откриха този заговор да не се разбере трактата за комичното, понеже, видите ли, ако се разбере, а те го пазват това скрито знание, ще се срути цялото средновековие, защото културата на смеха ще, така да се каже, взриви мрачната догматика. И Аристотел се оказва опасен за догматика. Ами нищо подобно, той е в зората и в основата на тази фалшифицираща действителността. Теория, риторика. И сега ще ви кажа, има един трактат, който се казва риторика наистина, но е сред езотеричните съчинения. Какво значи това? За 10 кръг. За неговите ученици, аристократи, пратени в школата на Аристотел, и те записват и излизат под ръкопис, сега се превежда, разпространява, и много хора четат и не виждат, дислектично не разбират, че той казва следното. Ние, вика, препоръчва той, ще използваме кратката форма на силогизма, когато средният аргумент се пропуска и се скача от предпоставка към заключение, защото, вика, тогава много по-незабележима ще стане подмяната на истината. Той дава инструментариум и, така да се каже, обучава, подковава своите питомци на незабележимо подменяне на истината. Чакайте, бе! Това не е големия философ, който се занимава с това. Не, големия философ ще бъде Сократ, който в беседи с млади хора им помага с така наречената методика на екуширането на мисълта. Той помага да се родят мисли в своите събеседници, с които говори. И казва, не беше ли това? Да, така е. Като е така, еди кое си? Я тук да видим. И довежда в този диалогичен метод до откритията, които те не са и подозирали, а са важни. И светва, както го казваме, на това Сократ. Истинския, безкорисния. Изкарваш прехраната, между прочим, с каменарство. Човек, мислител, мъдрец. Сократ. А Аристотел е придворен възпитател на най-голямия завоевател. Ето защо предлагам да проумеем, че е нужно да търсим целият комплекс от неща, които не скриват вторите производни. Не е момента да скоро се колко километри по нанатонещата пропаста. Казва какво ускорение, дори по Баир. Каква мощ. Такива двигатели, коли, старото, браво. Тоест да видим ускорението, втората производна. Какви други примери можем с вас? Ето сега, защото моите тези моноспектакли, литературоведски моноспектакли, наричам аз, мозъчни атаки, са в импровизационен ключ. Но си приписах сега, за да не робя в една книжка, каква препоръка дава един философ. Много силно, така да се каже, възхваляван. Кант се казва, Имануел Кант. Философство изживял в така наречения Кьонигсберг тогава, сега е Калининград. Там му е била катедрата. И много интересно, как недоумява един негов биограф, Арсений Кулига се казва съветски, който разкрива факта, че неговия покровител и работодател фактически, един император тогава пруски, идва на власт поради наследство. Там бил сили какво на предишния. Той умира и взема престола новия. И какво мислите? Този Гулия се недоумява и казва, странна работа. Всички настръгна, когато дойде новия, който бил по-голям мракобес, по-голям такъв догматик, как се казва,
управленец, строг владетел, спрямо предишния бил либерален. И всички не са, какво ще стане с Кант? С неговата катедра, с неговите ценители това. А той недоумява го да вземе, че да му увеличи платата. Примерно взимал 100 гулдена за година, сега взима 120, 150 и талера там. И поставя този факт. Голям родител, ще кажете, знае подробности, обаче не може да си обясни. Аз ще ви кажа защо. Ето сега какво откривам в трактата този Кант, с което ще ни обясни факта за поощрението, паричното поощрение, разбира се. Класира го с по-добър живот. Това е от неговата критика на способността за съждение. Българско издание от 80-та година, страница 212. Вкусът, казва той, е дисциплината на гения. Той му подрязва се, тук е ужасно. Много крилата. Подрязва му крилата. Как е, бе? Геният не е ли пилота, който да ни води към всичко? Гений. Рядко да на природата. Той казва, косът ще му подрежем крилата. Много му подрязва крилата. Подрязва много крилата и го прави благонравен. Послушен, благонравен. Или шлифован, да няма остри ръгове, така шлифовка. Кич, ако трябва да го кажем иначе. Полиран. Но същевременно го ръководи къде и докъде да се разпростира, за да остане целесообразен и като влага яснота и ред в пълнотата от мисли, прави идеите устойчиви, способни за трайно, същевременно и всеобщо одобрение, за следване от други и за постоянно напредваща култура. Култура без гениалност няма. Има псевдокултура, има облъчване чрез културни феномени, каквито са масовата култура. Кавички е култура, масова. Не може да бъде култура, трябва да бъде индивидуално обръщане към всяка личност, да го отвори за истините. Защото в противен случай оставяме на откуп нашите души и сърца в подражанието. И колкото и да ни е наглед симпатичен, великият Идалго, образ велик, художествен на Сервантес, наистина велики, Дон Кихот, в крайна сметка, а нас ни интересува крайната сметка, това е един човек, който дълбоко се е заблудил от масовата некултура на тогавашното време. Така наречените рицарски романи. И решава в подражание на тези подписи. В един момент вика, когато мозъка му окончателно изсъхна, защото вика той, вижте, казвам го, автора съвсем не посмислен. Той четеше, вика, от тъмното разсъмване и от разсъмване до мрак, т.е. нон-стоп, 0 до 24, чете. И се хипнотизира. И когато вика, мозъка му окончателно изсъхна, той му дойде една безумна идея, която не е идвала на никой друг до тогава в човечеството. Да вземе, вика, да стане странство швейцар. И както знаете, преправя там някакви шлемове, пръзва се, завърви, взима старото копие и отива да прави подписи. Ние не откриваме тази лудост. Не аз имаме на въоръжение, не търсим обяснение за това и казваме, той прегледа свободата, само един-два лозунга и ни стига с Дон Кихот и ура. Обаче, страшно става, ако се замислим, че днешни въплъщения на Дон Кихот, рицари, вече имат динамит, оптически прицели, в крайен случай тежки камиони, които газят там на крайбрежната в Ница беха смачкали сума хора. Те се разхождат, излезли празники. Брайвик едно мерзко същество, няма човек други да го нарече човек, отива в Норвегия, на един остров и деца се събрали и той с оптически прицели бива 70-на млади хора
18-19 годишни, събрави се на спявка там, кефа на природа и той ги застрелва като зайци. И 2 коли взривява там в Осло. И като го хваща, той казва, защо ме вика арестуват? Аз съм рицар. Рицар бил той. Сега такива разни рицарчета докопват някакво нещо, отиват в американско училище, не знам сега, в Русия имаше 1-2 случая, в Сърбия имаше съвсем, докато преди година един отличник, ти се застреля там. Въодушевил се от масовата некултура на своето време. Екшени са възможни там игри, където убийството е забавно. И сега и аз така, бе. Ето дислексията до какво довежда? До канонизиране и прехласване по образи, по девизи, по действия, които водят до трагедии. А великият Сервантес довежда героя си, вече при смъртния одър, до прозрение и казва: може да ме поздравите, приятели. Аз вече не съм ония глупак. Аз вика, искам да бъда запомнен като Алонсо Кихана Добрия, а не като лудия Дон Кихот. Горкичкия. И той горкичкия, и Сервантес горкия, защото се превърна в национален писател, в световен мислител, обаче ни заблуждават и ни тикат да се прехласваме по лудия му герой, по рицаря Дон Кихот, а не по Алонсо Кихана Добрия. И тук, разбира се, настръхваме, защото сме заложници във всеки един момент. Тук в Южния парк върви си някакъв човек и някакво ми беше или какво, скача и го намушка с нож и едва ли не там, не знам, загина ли, какво беше. Нещо има бзик по фазата, нещо се е нагледало, нещо се е надъхало. Този нападател беше направил, страшно да се помисли човек. Толкова случаи, че понеже имам сега 2 внучета, едното голямо, другото 2 годинки още. И аз съм в тръпка и в ужас, че може да попадне на такава екзалтация. И тази понятие има, може да го запомните. Екзалтанство. Надъха се, екзалтира се, запалил се на нещо. И готов. Саможертва може. Ама какво ме интересува твоята самонадъханост? Едни в Тунисски музей разглеждат хора, отишли да гледат някакви артефакти, как му казват, експонати. И изведнъж идват и с автомати ги застрелват и казват: ние сме рицари на исляма, те пък на исляма. А они направили на християн мигрантство, тук против еди си мигрантство. Чакай, бе. С други думи, всеки някой се екзалтира, самонадъхва и вместо да вземе урок от такива творби, те служат на все повечето, така да се каже, екзалтанство и пример. Понеже се прегледаме вече, че се доколкото гледате. Малко по-късно си включи хронометър, но отключването 45 минути, така че ще се закръгляваме с тази мисъл и как се казва, предупреждение, че ако казват, че след Дон Кихот не е написал повече нито един роман, не е вярно. Джеймс Бонд е рицарски вид роман, защото той отива, се победен, само че неговите спътници са жени, още по-съблазнителни дами, трепачки, както го казват сега. И си е рицарски. Чапаев и Печка, знаменити герои там, от руски вече вицаджийски фолклор, също Чапаев е рицар. Нашия майор Деянов, ако сте гледали някои от сериите на всеки километър, и Митио Бомбата са тази двойка. Интересният и много талантлив стратегик, брат на гениалния
Христос ни казва за берлинските рицари, го подобява Хитлер на Дон Кихот, а Георинг на Санчо Панса, защото той е такъв корпулентен тлъстак, като пълния Санчо. Берлинските рицари, казва той. Тоест, много модели. И тук вече става, понеже днес е ден на победата над хитлеризма, в библиотеката, и с това завършвам, на Адолф Хитлер е било с луксозно издание любимия му роман Дон Кихот Ламанчески на Сервантес. И в идеологията на днеската, на нацистската идеология, на първо място е дала той примери за подражание. Дон Кихот, Хамлет, Рембрандт и чак след това нордическите всякакви богове, Парсифал и други такива герои на тази епоси на средновековната нордическа, така се каже, екзалтация. Колко сме ние велики и как трябва да газим, да унищожаваме, да вкараме в газови камери, да горим, но да им вземем имуществото. Това е втората производна. Ние ще заклеймим тези тук банкери, ама няма да им изгорим парите, ще ги вземем, а тях ще ги изгорим. Благодаря ви за вниманието.